Говорейки за медийните лъжи, в неделя на 17 от 17 часа в ефира на телевизия Алфа стартира и новата рубрика, която лично вие ще водите, Двубой в ефира. Ами, както се казва, не че много ми се е искало, но съм принуден, защото толкова е фрапираща лъжата, толкова е фрапираща измамата и жалкото поведение на тези медии. Аз съм се нагледал през последните 20 години на тяхната немощ, творческа, професионална, журналистическа, но все пак в момента това възмущава прекалено много хора в България. Аз го виждам. Прекалено много хора. Те нямат трибуна, тия хора. Те нямат изказа. Да, във Фейсбук и чета. Виждам възмущението от това, че в тези медии, които се водят за основните, окупаторите, агресорите, окупаторите на ефира, в тези медии върви една манипулация. Там вече е забранено всяко едно различно мнение. Там вече излизат фашизоиди като Паси, там Калина Енакиев и други такива недоразумения човешки, които излизат и казват, трябва да бъдат подведени под отговорност съдебна, прокурорска, тези, които изказват друго мнение. Ето ние го виждаме в нашия случай. Срещу телевизия Алфа и срещу мен. Но това да притисне и други хора. Тоест, вече имаме една нетърпима ситуация, в която аз трябва да реагирам и мога да реагирам по този начин. С това, което мога да правя. Публицистика, със словото си, с полемиката си, за да разобличавам тези, които лъжат и мамят. Аз съм длъжен да го правя, пък който го разбере, разбере. Който има очи да види, който има очи да слуша. Това е, което ще направя. Така че в неделя на 17 април, между другото, това е рождената дата на партия Атака, по една случайност, но случайности няма. Има една стара приказка, една такава притча се казва, който вярва в случайности, богохулства. Нищо случайно няма на този свят. Но на 17 от 17 часа ще започна тази полемика, за да показвам кой къде лъже. Аз нямам друг начин, аз нямам друг инструмент. И ще го правя, докато мога да го правя. Нека да ми спращат призовки и нека да прокуратурата да се напъва. Това ще бъде ден до пладне. Така че в неделя от 17 часа Двубой в ефира. Неделя, 17 април, 17 часа, Двубой в ефира с Волен Сидоров.